Съмнение за полицейско насилие над наркоман. 30-годишният мъж от Враца твърди, че е жестоко бит от униформени. Полицейите го задържали за 24 часа, като през това време го карали да признае, че са причастен към грабеж, за който потърпевшият твърди, че не е извършил и че не знае нищо за него. Мъжът мисли, че е нарочен заради влечението си към дрогата. Преди няколко дни полицаи влизат в този апартамент в центъра на Враца, където компания празнува рожден ден. Часът е малко преди 9 вечерта. Проверяват личните документи на присъстващите, после отвеждат със себе си 30-годишния Владислав. Казаха, че за някаква справка и нищо повече. И тръгнаха за към районното. Справката прераства в 24-часово задържане. Владислав иска да се обади на приятелката си или на адвокат, но не му позволяват с обяснението, че вече е късно. А казаха ли ти защо те задържат? Не, нищо не ми се обясни. И се почна един тормоз, един бой. Почна се от тук, с ритници, бъскане. Впоследствие става ясно, че издирват извършител на грабеж над възрастни жени, а Владислав отговарял на даденото от потърпевшите описание. Искаха от мен да кажа кой го е направил. Аз им обяснявам, че не знам кой е. Казах им, че съм бил на работа от сутринта от 9 до 5. Казах им, че приятелката е била с мен, че човекът, на който работим, и той е бил там. Ръчкаха ме, остро. И ме питат пак онзи ден какво съм правил. Раните по главата и белезите по гърба и коляното са от престоя в ареста, твърди мъжът. Но тъй като няма пари, не си извадил медицинско. Казва, че това е втори случай на полицейско насилие над него. Преди години отново го задържали по същата причина. Тогава вече до такава степен ме беха прибили, че бех изпаднал в безсъзнание. Бех изпаднал в кома, изкараха ме, свестиха ме, не знам, че се събудих на следващия ден и понеже съм бил в безсъзнание, подписах някакъв документ, че не съм мудрен. От полицията отказаха да коментират твърденията на потърпевшия пред камера, твърдят от своя страна, че не са упражнили насилие над Владислав. Не изключват раните да са от скорошно сбиване между наркомани в града. Всъщност Владислав е наркозависим от 17 годишен. Израснал е в социални домове, няма родители. Най-тежкият му период бил, когато минал на хероин. Тогава е съден за данъчна измама, но за друго не. Прехвърлиха ми една фирма и така. Колко пари за прехвърлянето? Ами 400 лева. Много ли задължения имаше тая фирма? Ами 300 хиляди лева. И сега в момента ти ги дължиш? Да, осъден съм. Можеш ли да ги върнеш? Няма шанс. Защо го направи? Ами що? Защото тогава бях на хероин и така. В момента Владислав се води на отчет във врачанския психодиспансер, откъдето му изписват метадон, за да потиска наркотичния глад. Не смятам, че хората, които са наркомани, едва ли не са хора и защо трябва да сме груби, да сме агресивни, да пребиваме хора, които са невинни. За Код криминално от Враца, Маргарита Стефанова.